Ето как може да украсите своите кексчета с помощта на шприц и крема, който току-що направихме. А сега ние ще добавим малко пръчици. И ето това са нашите вече готови кексчета. Ето част от бомбоните. Сега ще сложим и шоколадови пръчици върху кексчетата. Ето така изглеждат. Готовите кексчета. Ето така. Не се безпокойте, ако какаото ви започне да изчезне, това е защото маслото го попива. Ето ги и бомбоните. Така, продуктите свършват, а скоро ще свършат и изделията. До скоро! Ако имате въпроси, пишете на лично съобщение или на коментар под клипчетата.